Казвам се Георги Великов. Здравейте на всички любители на клавишните инструменти. Сегашни и бъдещи фенове на YouTube канала за музикално онлайн обучение на Красимир Зверов. С този канал вие имате възможността да се научите на правилно свирене, ръстовка, орнаментика, хармония. Единствено при Краси Звяра получавате възможността да си поръчате собствен плейлист, от който можете да научите песни, инструментали, солови партии и тяхните хармонии. С поръчването на собствен плейлист Краси Звяра ще провери музикалното ви ниво и ще ви даде насоки, упражнения, от които имате нужда за подобряването на вашата орнаментика, ръстовка и бързина. Виртуозният музикант Красимир Недялков Звяра ви дава още една уникална възможност, а тя е да си поръчате аранжименти, направени от самия него, подсвири, вариации и семпли по ваш избор, които можете да добавите към вашия работен сет на аранжорите Корг ПА. Ако искате да напреднете бързо и да достигнете професионално музикално ниво, препоръчвам ви да станете част от неговите ученици.